Когато си млад, живееш динамично и поставяш пред себе си високи цели. Искаш и банковите услуги да са на същото ниво. Гъвкави, бързи, навсякъде с теб. Точно такава е специалната младежка програма за улеснено банкиране на Фибанк. Изберете един от пакетите Digital Me или Digital Me Plus. Изкочете директно в света на високите технологии. Само от Фибанк. Моята банка.